Толкова се радвам, че си тук. Ще се видим ли след шоуто? Остин, не мога. Много закъсня. Трябва да си тръгна преди края на концерта. О, след толкова преживявания, това ли е всичко? Май трябва да се сбогуваме. Остани. О, Остин, много бих искала, но утре имам важна среща с Рони Рамон. Знам, но реших да опитам. Просто с теб всичко е по-хубаво. Пея по-хубаво, танцувам по-хубаво. Всичко е по-хубаво. Знам. И аз пиша по-хубаво, когато си наблизо. Да, добър екип сме. Съжалявам. Аз трябва да се връщам. Сиатъл, готови ли сте за това? Дайте ми секунда, за последно обещавам. Добре. Какво? Най-после разбрах защо ми е така трудно да довърша песните. Трябва ми някой, с когото да обсъждам идеите си. Трябва ми вдъхновение. Нуждая се от теб. Това значи много. Ще ми липсваш. Чакай, чакай! Мислех си, че няма смисъл да ходя на среща с куп недовършени песни. Не е ли по-разумно да пренасроча срещата и да отида, когато са готови? Да, има логика. Доскоро! Не, чакай, Остин! Искам да ми помогнеш да довърша песните! Ще остана с теб до края на турнето! О, да!